Hello! Почваме да ядем две големи пици. Как ще го правим сега? Ами аз мисля да ям една от тая, после една от тая. Дай да почваме от тези, които е последната. Може да ми дадеш едно парче, тук има салфетки. Да видим. Чакай. Бам! Айде. Майко! Ала, пише дълъг клип. Съгласен съм, а че пак сме гладни. Стань. Много бързо е спинала. Да, тук ще е много яка, сега ще вземем по едно парче от стопа. Чувствам бонус. Искам го и аз. Скоро гледах един клип на колко човек изяде 12 пълнички Кое? и 2 бургера. Кой да е? Колко? На цепня. Много ма надъха. Това беше какво стана. Малко ми трябва. Научно се направи толкова смея. Това е голяма, то сме. Не. Дети. Не, идеално. Вие е по-малко е. Чакам та, брат, чакам те за второто парче. О, ето се дъши, човек. Ето е пица. Ще ядем колкото му е, то ясно че. Аз няма да се предам, ще ядям. Аз съм много гладен в момента. Нали малко пиеш? Не, Третата е, чакаме. третата чакаме. Брат, тъс е много яка. Обаче много трудно се яде. Майко е, реално е, брат. Не. Да надуваме отделно. Ако това има. Ако сега ще вземе, ме ще се надвим и това няма много. Да заминава. Лошото е, че ми подправя телефона на водата. Подай ми ти насам. Ефо. Добре направо Как е? се разбиват и яко, човек. Що е? Много съм гладен. А вие си правите Се клип? снимаме. Заповядай в клипа. По-скоро. Вие направо се разбиват. Много яко. Реших ми да пробваме. Бе, стига. И всичко ще го изядете? Да. Да знам. Няма да останем от тук, докато не го изядем. Колко калории е това, човек? Малко бая. Това е много яка. Да. Тук е, ой, няма. Прекарал си. Не. Тази също на случи, озори. да. Да, то с пица се яде лесно човек, пак те се е много гадна. Да. Да. Сега за снапчата, че... Ей, така като имаш какво да покажеш, нали? Е, добре? В момента, да. Няма обработваш клипове, млипове. 10 минути. Парчета с минал, вътре е. За 30 минути, според мен ще го правим.
Трета... Маркета? Да. Бъскам танче. Чакай. 3 лева. Кое? Не съм 6 лева предал. пицата, 3 лева ще не е на човек. Коша бе? Да. Ще давам на хората. Взяли сме по 4 парчета. И... почвам да се наяждаме. Почваме. Мен ми е хубаво. Особено сега тая топлата, как ще влезе. Да не си помислите, че има някой от среща, който помага. Няма. Може да не се иска с малко да има някой, който да помага. Аз ще ги изям. Това се обеща, че ще ги изде. I feel it, усещам го. Имаше също предизвикателство. Сладолет. Там пада. 60 см го победихме. Това е то ще бъде победено. Какво правим? Семейна е тази пица, разбираш? Да, ние сме. Аз съм едно Ние семейство. сме семейство, да. Мале... Ако някога сте мислили, че сте гладни, не сте пробвали да изядете една цяла пица. Семейна. През таката разправяш, че ще да припадне май накрая нещо това. С свести и ги дам. Последно парче от по-тегавата пица за мен. Седем 8 и ще си паднала. И не съм се одигнал още. Дай го ти насам. Борко влиза в 7-ми кръг на Трябва да играта. се влиза в осма. Изяваш пицата. После трябва да се разходим малко. О, се разходим яко. Даже мислим 5-6 км да направим. Подигни с 1000 крачки. Защото Един ме разправя, че на дъбестърка убиват ги, да, взимат мъжите, направо ги ядат цели. да, такива са. Значи аз почна да мисля, защото не се съмнявам в стаката и Фицо, че те ядат бая. Специални благодарности за еста. Специални благодарности за Станислав Чакъров, който току-що секне клипа. И това е 8-то парче, 7-то малко беше изядено в сянка, но беше изядено. Че? Обсъждаме колко са големи пиците, че ядем 8-то парче, в момента сме малко още гладни. Да. Чекай. Остана И- още. В смисъл, И ще видим какво ще стане сега. аз мисля за някакви сладки. О, да, Примерно. примерно. Май Да. не беше много трудно. В смисъл, Не беше много трудно. психически се настрояваш, че може да не издеш, ама ние можем. Ние можем. Да, Ще съм виждал- тази истина, съм виждал какво правим беше тук. трудно. Тази първата беше по-истинала и беше по-трудно. Тази я взимаш, парчето го няма. Тая я взимаш. С много добра.
сетех, че стаката и Ицо бяха си направили един клип с пица и бяха изяли по една фамилна и си казах, че трябва да го направим с Красо, като се решим. И бяхме минали през тая пицария тук. Само че аз бях гладен и го решихме. И той, в смисъл, не сме го споделяли един на друг, той просто каза да го направим и аз преди това бях го мислял това нещо. Да. И беше направил супер, аз съм го мислял това нещо и го направихме. Мисля, 2 дена след това. На нас не се искаше още веднага да го направим, защото, нали знаете, спонтанните работи са най-хубавите. Ама беше много трудно тези 2 дни, да изчакаме да дойде този ден. Лягал съм и се става с мисълта, че дори съм тренирал с мисълта, че трябва да ям тестица. Тъй, че съм заслужен. The final bite. Малко ме изпреваря, ама аз съм по-малък от него на мускулите и че се боли. Сега знаеш какво трябва да се еда? Сега като му храносмеля, Да. ще стана и ще видим останало ли е нещо от преста. Впрочем имаме оферта за трета. Имаме оферта за трета. Но мисля да подкрепя идеята на Борко за сладки. Да, ма смисъл да се разклоним малко. Да. Може да вземем нещо сладко, задължително. Защото ми се еде сладко. Я видим. А сигурно ще има нещо течно. Гардата е тук. То се получи била, че Да. То да се е повече на бухватели вътре. Как се казва тази яйцо? Има повече тестостерон. Тестостерон. Как не видяхте точно на встъпление? Така, когато работиш в зала и ядеш пица, хората гледат. Защо ядеш Супер пица? странно. Как изглеждаш толкова хубаво ядеш пица? Какво става по дяволите? Пак. Някой... Просто е така. Там има 2 пици. Поне 2 имаш. Ние ядем това по принцип, за да изглеждаме така. Просто ви показваме избраните моменти, защото другото е много скучно. И това беше последната хапка. Да. Само... Да. Смели се. Не се тревожи. Да. Това беше чао. Заповядай. Не, да щем да показваме нещо. Кое нещо? Ми да, смисъл. Къде обърна камерата? Докато снимаш, Да. не виждам да може. Ти? Не, това е за да спреш на паузичка. Не, за скриншот, извиняй. Добре. Чакай. Скриншот. Чакай. Не, Скриншот е добър. аз ще имам далеч. Бати, центъра на Ямбол много яко е. Да, 2 пици току-що изчезнаха. И с вазим ти ги взеха.